Така, след минорното настроение и това, което Хърватия ни вгорчи живота преди два дни, преживяно ли е вече, как заминавате? Както ви казвам, тази тежка група си играе мач за мач, така че и победи, и загуби трябва бързо да се забравят. И това е. Малко е по-труден формата този път, по-трудно за възстановяване. Тези мачове през 3 дни, свързани с пътуване, но се надявам момчета са възстановени и да играят добре срещу Норвегия. Имате ли разлика такова горчиво хапче толкова бързо? Би трябвало, те са професионални футболисти. Освен това не сме паднали от Андора, от Хърватска, така че във футбол това го има. Имахте ли разговор с играчите преди този матч? Не, не. Най-добре е треньорите, те си знаят, те са колектив. Аз не съм от този тип да ходя да разговарям, като едно време, когато аз бях футболист. Не. Като гледате мачовете в Европа, резултатите, които се случиха, не ви ли яд повече, че България не можа да се превърне в една Словакия или Полша? Ядме естествено, най-вече, че не можахме да спечелим поне точка. Както виждате, всички групи и равностойните отбори, които се борят за първите три места, почти всички завършват наравно. Така че според мен този мач си беше чист хикс. Просто и мал шанс, малко накрая не можахме да си вкараме положението. Вие какви впечатления имате за отбора на Норвегия? Ми доста тежък съперник, много атакуващ футбол, агресивен, съвсем различен от стила на Хърватска. Така че това също не е лесно за 2-3 дни да се престройваш на начин на игра на своите противници. Колко важно е това гостуване след загубата? Всеки матч е важен. Очевидно това са трите отбора. Виждате Италия 2-би. Ние се борим естествено за второ или за трето място минимум. Така че Норвегия бива в малата, това е нормален резултат. Ще се хвърля да ни бият, естествено. Благодаря.